Доброто се посвети у нас в 7 сутринта. В Холивуд се проведе 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар. Българката Мария Бакалова не успя да спечели престижната статуетка, но получи признание от сцената от Брад Пит, който връчваше наградата в нейната категория. Бакалова беше номинирана за поддържаща женска роля за участието си в Борат 2, но призът отиде при корейската актриса Юн Ю Джун за филма Минари. Оскар за главна женска роля получи Франсис Макдормът за Земя на номади. При мъжете най-добър актьор е сър Антони Хопкинс за Бащата, а за поддържаща мъжка роля беше отличен Даниел Калуя. Фаворитът за златните статуетки Земя на номади триумфира тази нощ и получи Оскар за най-добър филм, както и за режисура. Китайката Клоуи Джао е първата цветнокожа отличена в тази категория и втората жена носителка на Оскар за най-добър режисьор. Продължава тенденцията за спад на заболелите с COVID-19 в страната. 400 са новите случаи през изминалото денонощие. Традиционно за неделя новозаразените са значително по-малко, както и направените тестове. Положителни са малко над 7% от направените над 5000 теста. Над 8000 остават хоспитализираните, от тях 746 са в интензивни отделения. Починали са 48 души, излекувани са 557. През изминалото денонощие са поставени 2070 дози, така общо поставените ваксини вече са над 723 000. С втора доза вече са 163 966 души. А днес се очаква да пристигнат в България 138 000 дози ваксини на Pfizer, които ще бъдат разпределени между личните лекари през регионалните здравни инспекции. Ще бъдат определени и временни вакцинационни пунктове в цялата страна, където ще се извършват имунизации срещу COVID-19 и с информационни РНК ваксини след 30 април в така наречените зелени коридори. Подобрената картина на разпространението на коронавируса у нас се отразява и на образованието. От днес за две седмици се връщат в клас учениците от 5, 9 и 12 клас. Тъй като в първата седмица на месец май има само два учебни дни, то присъствено обучение ще продължи до 14 май, гласи последната заповед на образователния министър. Междувременно в училище ще продължат да учат и най-малките от началния етап, както и тези, които се обучават в слети паралелки и в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището. Класовете, които при редуването не попадат в графика за присъствено обучение, продължават да учат в електронна среда от разстояние. Заради ограничаването на разпространението на коронавируса у нас, шестокласниците и 11-класниците ще се върнат седмица по-рано присъствено в училище още на 10 май. За учениците в 12-ти клас учебната година ще приключи присъствено в средата на месец май. Започва страстната седмица, с която завършва и Великия пост. Тя е посветена на последните дни на земния живот на Исус Христос. На Велики понеделник Божият син влиза в Йерусалим за Пасха и намира храмът в града пълен с търговци, които гони от дома за молитва. В Евангелието се говори за проповедта на Исус в храма и изреченото от него проклятие над безплодната смокиня, символ на човешката душа, която не познава молитвата, покаянието и не носи духовни плодове. В условията на пандемия църквите в страната са отворени за вярващи при спазване на противоепидемичните мерки. Изисква се дистанция от 1,5 метра между миряните, които трябва да носят маски. Регулира се и потокът от хора. Гръцките власти удължиха всички действащи до сега ограничения за влизане на територията на страната до 6 часа на 3 май 2021 година. При влизане в страната ще продължава да се изисква отрицателен резултат от PCR-тест. От Българското външно министерство съобщават, че тест трябва да бъде правен и на децата над 5 годишна възраст. Преди това Атина беше дала заявка за облекчаване на режима на достъп на страните от Европейския съюз. През вчерашния ден обаче страната премина прага от 10 000 починали от COVID-19 от началото на пандемията, но отвори моловете след 6-месечна пауза. Въпреки ограниченията и вечерния час, който е в сила от месец ноември, болниците са препълнени. В страната вече е засечен и първи случай на индийски вариант на коронавируса. Става дума за жена, пътувала до Дубай. Въпросният вариант е по-заразен и превърна Индия в нов епицентър на пандемията.
От днес Италия започва поетапно връщане към нормалния начин на живот. За първи път от месеци мерките в страната ще бъдат разхлабени. Разрешава се свободното предвижване между различните области в страната. Очаква се това да даде тласък и на туризма. Отварят барове и ресторанти, но при строг контрол за спазване на дистанция между клиентите. Кина, театри и концертни зали ще работят на 50% от капацитета си. Ще отворят и всички магазини, но големите търговски центрове ще спират дейността си през уикенда. Повечето ученици се връщат в клас за първи път от месеци. За сега единствената област, която остава в червената зона, е Сардиния, където ограниченията няма да бъдат отменени. Победа за управляващата социалистическа партия на премиера Еди Рама в Албания след вчерашните парламентарни избори. Екзит половете показват, че социалистите печелят между 67 и 71 места в 140 членния парламент. Второ остава демократическата партия на Луизлин Баша, които имат между 61 и 65 депутати. Изборите в Албания бяха предхождани от оспорвана кампания, в която имаше дори убийство на активист. Вчера имаше и хакерска атака срещу местната ЦИК, от която съобщават, че 47% и 47,94% от албанците са отишли до урните. Очаква се Рама да не може да управлява самостоятелно, а основният залог пред новия парламент ще бъде даването на тласък на преговорите за членство в Европейския съюз. Връщаме се у нас с полезна информация за хората, които ще пътуват днес. От днес до 29 април спират движението на Дунав мост за 4 часа при вечер от 20 до 24 часа. Причината е неотложен ремонт на бетонни пътни плочи в еднокилометровия участък. За него ще се използва материал, който изисква при втвърдяването му да няма движение и вибрации по съоръжението. В останалите часове на денонощието трафикът в района на ремонта ще се осъществява в една лента. Два ремонта на автомагистрала Тракия затруднява движението към Бургас. До 17 часа от 40 до 41 км колите ще преминават само в изпреварващата лента, защото активната ще се ремонтира. От 30 до 33 км е затворена изпреварващата лента заради монтиране на мантинели. И отново на автомагистрала Тракия движението от 159 до 163 км в посока София е ограничено заради ремонт на надлез над железопътната линия Пловдив-Бургас. Трафикът се осъществява двупосочно в платното посока Бургас. По автомагистрала Струма край Перник продължава укрепването на обезопасяването на скатове между 31 и 32 км в посока София. Поради това е спряно движението в активната лента. Ограниченията на скоростта в тази посока ще са от 35 км, а в отсечката всички превозни средства трябва да се движат с до 50 км в час двупосочно в платното посока Благоевград. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия новини е точно в 8. Останете с сутрешния блок и Христина Христова. We'll be right back.